Здравейте! Днес ще ви представя системата с роли, която използвам аз в моята класна стая. Става дума за добре познатата система на всички за дежурни ученици. Това обаче е модернизиран вариант с 4 различни роли. Всяка роля се изпълнява от специално избран ученик от учителя. Сега ще ви представя 4 роли, които аз съм измислил за моята класна стая, как съм ги обобщил и какви са техните отговорности в класната стая. Идеята на разпределението по роли в класа е, че учениците поемат доста отговорности, виждат нещата отблизо и имат по-голяма възможност да оценят това, което учителя прави и това как се управлява една класна стая. По този начин те стават по-отговорни и участват пълноценно в училищния живот. Помощник учител. Това е главният отговорник на класа. Този ученик има отговорността да помага на учителя при нужда. Също помага за събирането и раздаването на материали, като по този начин помага за по-бързото случване на нещата в класа. Този ученик има и отговорността да следи за нередности в класната стая и при нужда да разговаря с учителя. Отговорник за материалите. Този ученик се грижи за материалите и книгите в класната стая. Той подрежда библиотеката и се старае тя да е в красив вид, следи когато е възможно за това доколко добре учениците използват книгите и при нужда се намесва и дава различни съвети. Също така следи всички материали в класната стая, които се използват свободно от учениците, да са подредени. Ако трябва да припомни на някой как да използва по подходящ начин дадения материал или да го подреди. Целта е не този ученик да прави абсолютно всичко в класната стая и да подрежда по другите, а по-скоро да напомня, да следи, да забелязва неща, които обикновено учителя се занимава, освен всичко останало, което прави. И по този начин учителя получава подкрепа от този ученик и по-лесно се случват нещата. Обикновено стига учителя да представи добре ролите и да държи те да се изпълняват, учениците също реагират добре. В началото може да са малко непокорни, но стига да се изтъкне това, че ученика, който е в дадената роля, цели спокойствието в класа и ползите за всички. В крайна сметка учениците разбират това и се стараят повече. Следващата роля съм нарекал дизайнер. Тъй като понякога ни се налага и искаме да снимаме някои неща от класната стая, но не е удобно едновременно да снимаме, да преподаваме, този ученик е предвиден за това да получи нашия телефон, да направи някои снимки. Като цяло това е една роля, която учениците много харесват и наистина се борят за нея. Този ученик също може да дава идеи за различни украси по време на тържества, по време на рожденини, да помага за подредбата, различни неща, свързани с дизайна на класната стая. Той също може да дава и идеи за нови неща в класната стая. Последната роля е ролята на съветника. Този ученик има отговорността да помага на учениците, които са отсъствали, да наваксат и да ги вкара отново в училищния живот максимално плавно. Също този ученик може да съветва другите, ако имат нужда от подкрепа за дадено нещо. Те могат да отидат при него и да поговорят. Съветника може да дава различни идеи на учениците в различните ситуации. В зависимост колко ученици има във вашата класна стая, вие може да определите кои от ролите се вземат от един ученик, кои от двама или трима. Преценете коя роля е по-трудна, изисква повече време и там сложете повече ученици. Обикновено правя така, че да представя ролите като един вид награда в моя клас. Награда за организираните ученици, за тези, които се справят. И учениците наистина се стараят повече, защото искат те също да имат дадена роля. Подходящо е ролите да се сменят на 1 или на 2 седмици, в зависимост наистина как се случва организацията. Също ви препоръчвам да награждавате учениците, които са изпълнили успешно дадена роля, за да си имат спомен. Обикновено представям ролите в началото на учебната година с тази презентация и отделно подготвям баджове, които учениците, които изпълняват дадена роля, носят, за да се отличават от останалите. Ако искате да ви пратя тази презентация и подготвените баджове, може да ми пишете в коментарите и аз ще ви ги пратя съвсем безплатно на лично съобщение, за да си ги използвате и вие. Ще се радвам да споделите свои идеи и впечатления относно ролите и също как те се отразяват на вашата класна стая. Това бях аз, Борис. До скоро! Следващото видео ще ви представя 2 работещи техники за намаляване на шума в класната стая.